Министърът на здравеопазването доктор Кирил Ананиев поиска оставката на директора на Националната здравноосигурителна каса Камен Плочев. Причината за това е писмо, изпратено от Плочев до Народното събрание, в което настоява за актуализация на бюджета на касата. Това обаче не е съгласувано нито с Надзорния съвет на касата, нито с Здравното министерство. Като по думите на ресорния министър, подобна актуализация изобщо не е необходима. Той постъпи изключително некоректно. Първо, не е информирал Надзорния съвет за това писмо. Второ, не е информирал министъра. Той знае процедурата каква е. И направо е информирал Народното събрание. Какъв е случай обаче? Когато аз го попитах, има ли такова писмо, което сте подписали до Народното събрание, той каза не. Когато извадих писмото и показах подписа му, той каза, че това не е неговия подпис и някой го е фалшифицирал. Няма необходимост от такава актуализация. И след като, само да довърша, след като видя, че няма как да избяга от своя подпис, той взе и каза, че едва ли не, дали са му писмо до председателя на Народното събрание, до всички ръководители на политически групи в Народното събрание и той без да гледа го е подписал.